Здравейте! Аз съм Ани Сарамбелева и съм програм лид в международния проект на Softuni. Data Science се нарежда сред най-търсените професии както в България, така и по целия свят. Именно за това ние от Softuni решихме да организираме курс точно на тази тема. По време на курса вие ще съберете точния набор от знания и умения, така че да започнете своя успешен професионален път в тази сфера. По време на курса ще си отговорите на въпроси като: как избираме правилния метод за анализ на данни, как използваме научния метод за вземане на решения и как използваме статистическите методи за правене на изводи. Още други въпроси, на които ще бъде отговорено по време на курса, може да намерите на страницата на курса на сайта ни. Курсът завършва с изграждане на Data Science приложение, което може да включите в своето портфолио. Курсът е практически насочен, което означава, че всяка нова концепция ще бъде подкрепена с писане на код. Лектор на курса е Йордан Дръбчиев, който се нарежда сред топ лекторите на Softuni. Той е програмист и преподавател по призвание. Помага на студентите да усвоят концепциите както в програмирането, така и в изкуствения интелект. Този курс е подходящ за хора, които имат предишен опит с Python, ниво Programming Basics. Ако смятате, че този курс е за вас, то не пропускайте да се запишете. Очакваме ви!